Ни времена, в ранното утро на 14 януари, звънци и хлопатари огласят махалите на Копаница. Шумни и страховити, сурвикарите обикалят селото в ритмичният им танц, пропъждат злото с нечистите сили, които бродят по земята, а веселата сватба благославя за здраве, плодородие и благодат. Участниците сурвакарската група при Народно читалище Христо Ботев 1928 година са деца, младежи и възрастни, местни и потомствено свързани с Копаница. Представят ритуала ходене по Сурова. Групата има свой облик с традиционни костюми и маски, както и ритуалите, които изпълняват. Звънчарите са облечени в традиционни белодрешкови клин, чорапи, цървули и обърнат кожух. Маските се изработват основно от кожи, рога и пера, а тези на децата от плат, прежда и паети. Представените ритуали се редуват благослови за здраве, берекет и весели закачки. Сурвакарите от село Копаница са участвали и са награждавани многократно на фестивали и маскарадни игри в страната. 2011 година представят българската маскарадна традиция на международният карнавал в Дубровник, Република Хърватска. Сурвакарската група на село Копаница, община Радомир, изпратете СМС на номер 19515 с текст Сурва 56. Сурвакарска група при Народно читалище Христо Ботев. Изпратете СМС на номер 1915 с текст Сурва 56. Честит празник! Честита Сурова! Честита Нова година! Честит празник, град Перник! Бъдете живи и здрави! Весели и щастливи! Да сте живи и здрави! Мирна година и плодовита! Много берекет! Амин! Да очувате голем берекет! Да ви даде Господ здраве под път и над път, да се роди под дърво и под камик и всекъде рало, къде оди и не оди. Амин, дружина! Благодарим, войводо! Благодарим! Добре сте ни дошли, сурвашкарска дружино! Да сте ни живи, здрави за много години!
Къде одите, да наодите, кого гоните, да стигнете, кой ви гони, край да ви фане. Хайде, моме невесто, добре си ни дошла. Вчера бех на пазар, потроших све паре, що имам. Сега остана една жълтица само, че я подарим, ама че я вземе това, кой е по-ербаб. Айде, Стопанко, турай кръпето, кой пръв стъпи на него, он ще вземе жълтицата. Браво, невесто! Ашко съм на тебе! Да си ми жива и здрава за много години! Да си весела и честита до века! Днеска булка, до година слюлка! А па на пролет колко листи у гората, колко стока по полята! Ниви да са житни, а ливади, росни, хитни, да цъфтят кожури, калини и средапи у градини. Да сте помежду ни па да има мир, любов и погодия, а протината ни оправия. Амин. Я сега мечката да дойде да понагази стопаните, защото има тук да ме по некой шип да го изкара. Айде! Дедо да го подкове с парето! Я го, момчето, къде? Браво, юначе му! Така, вече нема да куца, че припка като зайче. Я чуйме сега, Воеводо! Нека звончарската ви дружина да тръннат силно от звонци хлопотари, да се чуе по сва дуня, да зло да се затрие от дън земя, от градовете ни, селата и от страната. Уважаеми участници, да спазваме регламента. За да подкрепите представянето на село Копаница, изпратете СМС на номер 1915 с текст Сурва 56. Амин! Амин, дружина! Тук да сме на площаго и до година, бъдай Боже, и до амина! Уважаеми перничани и гости, за да подкрепите групата от село Копаница, изпратете СМС
на номер 1915 с текст Сурва 56. Сурвакарската група от село Копаница, община Радомир. За да я подкрепите, изпратете СМС на номер 1915 с текст Сурва 56. Перничани и гости, след благословията на дядо Пешо от Копаница, нека да ги изпратим с аплодисменти. Сурвакарската група през село Копаница, за да ги подкрепите, изпратете СМС на номер 1915 с текст Сурва 56. Не забравяйте, че гласувайки, вие имате шанса да спечелите екскурзия в чужбина. Сурвакарската група